Добро утро в поредният влог. Днес е понеделник и започвам директно влога от Здравейте хора! Така започна един пореден влог, който си мислех, че ще бъде отново работен и скучен, но далеч не беше така. Тук ви обяснявам едни неща, които не са чак толкова важни и да, нека ги прескочим. Едно време ми се случват доста неща, особено. Тук ви казвам много важно нещо, което за напред ще има наистина рязка промяна, но за сега ще я запазя в тайна, защото не искам да развалям хубавото нещо, което те първо ще ви показвам, но имайте го в предвид, че може би след нова година ще ви споделя точно какво е то. Миналия петък се случиха няколко неща, които за в бъдеще ще има рязка промяна в моят комфорт. Последно време се правя тази прическа и не е зле. Малко я разруших. Нищо. Чакам салона, защото имам час. Нов ден, новичко, честит празник на всички именници и празнуващи, както и той си е голям празник, честит празник на всички. И сега отивам към салона, защото имам клиентка и ще почерпя. След което отидохме до Асеновата крепост, като това беше по идея на моят приятел. Той го предложи и аз казах, окей, нали, от години не бяхме ходили. И естествено аз си снимах. Снимам си табелките си, снимам снимки си правя, видеа си правя. След малко ще видите и котенцето, което те бяха 2 котенца и тях снимах. Питам, защо ме снимаш? Ма не са го усетили много. Паричка може да фърлеш. И тук нищо не се види. Наистина не пак. Jamás es poco. И колко го остави? Да се снима? Хайде.